go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get under. What if I go stronger? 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 What if you go stronger? What if? Здравейте! Аз съм Майя и днес ще говорим за една тема, която е малко сериозна. И наистина няколко дена я мисля тая тема и не знам дали ще се изкаже като хората, ще се изкаже по такъв начин, че да ме разберете, да го присвоите това нещо и наистина да ви стане по-добре. Айде, ще се пробвам и честита нова година и нека тази година да ви е много яка, много готина. Понякога хората около нас, медиите, списанията и всички около нас и всичко около нас започват да ни влияе зле и започваме да се програмираме еднакво, почти еднакво и започваме да реагираме еднакво и започваме да се депресираме еднакво и това не е окей. Нито за мен, нито за тебе, нито за шефа на боса на мафията. Не е добре. Много добре знам какво е да не се харесваш. Много добре знам какво е да те обиждат постоянно непрекъснато, много добре знам да те определят като различен и много добре знам какво е да влезеш в V-Box и да почне да те храна, защо ти е така носа и защо те е прегазил някой кон или тир или трамвай. Мисъл, много добре знам какво е. Така че не ми говорете, че аз нищо не знам. Когато имаш комплекси е ужасно. Значи ти се чувстваш ужасно грозен. Ти се чувстваш ужасно пренебрегнат. Ти се чувстваш направо, ужас. Мисъл, направо ти да се меташ от някъде. Ти мислиш, че никой не те харесва и ти самия не се харесваш. И в крайна сметка, докато се мразиш и докато си мислиш, че другите те мразят поради факта, че ти изглеждаш зле, ти започваш наистина да изглеждаш зле. В смисъл, ти все едно казваш на Вселената: ехо, мога ли да изглеждам отвратително, защото се чувствам отвратително и направо ми да се метна, защото съм отвратителна. И Вселената ти казва: о, ти наистина искаш да си отвратителна. А защо направо не те направим така? Всичките неща, които ще ти се случат, ще са отвратителни, защото ти така се чувстваш. Ако си кажете: страхотен съм, страхотна съм, прави сте. Ако кажете: ужасен съм, отвратителен, не мога да се тая, ужасен съм, не мога да пея, не мога нищо да правя, пак сте прави. Колкото повече се чувствате по някакъв начин, примерно ако се чувствате добре и се чувствате окей в кожата си, въпреки всичко и сте здравословни и наистина чувствате как сте здравословни и как наистина всичко циркулира добре и всичко ти е окей и се чувстваш окей, мислиш окей. Мисленето и чувството са в синхрон и изгледа ще стане същия. Да го кажем малко по-простичко. Значи, ако се чувстваш зле и не правиш нищо по въпроса, в смисъл не си оправиш кослата, не се къпеш, нищо не правиш, мързите, спиш цял ден, ядеш буклуци и ако не се грижиш за тялото си, ако се чувстваш пак ужасно и ако не правиш нищо по въпроса, ти ще си останеш ужасен човек външно. В смисъл, ще започнеш наистина да гниеш, като не знам какво, като мухъл. Защото ти се изоставяш и психически се нараняваш. И това те наранява и те прецаква и те съсипва тройно по. Целта ми е да ви кажа, че няма никакъв смисъл да се чувствате ужасно и да се чувствате отвратителни и да не правите нищо по въпрос. И мислите, че имате много време и утре може да го направите това и други да могат да направите това. До година ще си по-добре. Ти си го казваш сега, идва до година и нищо не прави. И забравяш, какво си казвам. Колкото и зле да се чувства, колкото и безнадежи да ви казват, че сте, изобщо не е така. Всичко е тука. И след това е тук. Всичко е тук. И след това е навънка. Ако ти започнеш да се чувстваш по-добре и ако ти започнеш да правиш нещо по въпроса, ако наистина нещо, което не го харесваш, ти пречи на живота, трябва да го правиш. Не приемай нещо, което не ти върши работа.
Мисли за здравето си. Не само кой ще ме хареса, как ще ме хареса, защо ще ме хареса, това е модерно, това е модерно. Тук не говорим за модерно, тук не говорим за слаби, клощави, аноректици, всякакви красоти. Ние говорим за това как трябва да си психически и физически здрав. Психически да си хепи, а пък физически да си хелти. Аз като малко имах комплекса, че имам огромен нос. Да, имах комплекса. Имах го, а не имам. Защото с времето разбрах, че красотата е наистина относително понятие. Могат да те програмират, примерно, да харесваш малки задници. Могат да те програмират да харесваш огромни задници. Значи, времето се сменя, дрехите се сменят, всичко се сменя. Обаче комплексите на някои хора изобщо не се променят. Те се движат във време. И примерно днес няма да е на мода големия нос, а малкия нос. Утре може да е на мода другия нос. Но това няма никакво значение, защото аз така или иначе съм родена с определено нещо, което се е превърнало в това нещо и с което си живея. В смисъл, това е нос, хора. Аз дишам. Поне това мога да правя. Мене лично не ми пука вече. Мен ми е през... нали знаете през кое ми е. Вече, който да ми каже имаш такъв нос, нямаш такъв нос, аз много добре знам какъв нос имам. Имам огледало, Добре знам, че в някои клипчета изглеждам като плашил. Обаче, това съм си аз. И примерно това клипче има стойност, поне за мен. Не това, а в принцип клипчетата ми. Примерно бях снимала в едно клипче как да привлече вниманието на едно момче. И в това клипче бях мега грозна. Нали, няма се обиждаме тук, но наистина си бях малко грозничка и нямах вещи. И бях писал без грим, без нищо, само някаква грозна очна линия и някакво червило, дето съм го омазала там. Но самия клип бях го измисляла, бях го мислила, бях го снимала, толкова много труд вложи в това видео и ако бях се комплексирала заради това, че съм грозна, как щяхте да видите това брутално видео и как? В смисъл, няма никакъв смисъл. Тя да си прецакам целия ден, само защото изглеждам не знам си как. А на мене ми беше след тая. В смисъл казах, голяма работа, че изглеждам така, хората малко ще ми кажат, съм грозна, но няма значение, поне има нещо в интернет, което ще ви забавлява. Какво толкова, спускам го. И така, аз така процедирам в някои клипчета. Днес, примерно, съм се направила. Така се чувствам днес се чувствам готина. И просто исках да изпробвам дали мога да си направя някакъв грим. Дори не си личи, ама все пак. Това, което искам да разберете е, че не е важно как изглеждаш, важното е какво е тук. Важното е какво е тук. И в крайна сметка това, което е тук и това, което е тук, ще излезе наяве. Дори другите да ви кажат, ти си ненормален, ти си ненормална, как мога така да мислиш, как мога така да правиш, как може така, как мога да ходиш така всеки ден на фитнес, как може... Слушайте се, хората го виждат това от тяхната гледна точка. Просто да виждат и искат да те бутнат и да те видят долу. Не им се връзвайте на някакви бавно развиващи, някакви такива хора, дето има изобщо не знам за какво става въпрос. Аз като станах веган, всички казаха, what? Как мога такова нещо? Ти нормална ли си? Ти нормална ли си? И дори до сега, до този момент, до 2017, вече една година съм веган, хората ми казват, вегана, какво правиш, ядеш ли пишки? Ма изобщо не ми пука, защото аз много добре знам това нещо, веганизма, колко ми помогна в свалянето на килограми, колко ми помогна в това как изглеждам, ми помогна просто да си отворя очите. Не е важно какво казват другите, важното е ти как се чувстваш. Нищо не ти коства да ги зарежеш тези хейтери и да си кажеш, аз съм готин и ще направя каквото си искам. Ще направя нещо за себе си. Motherfucker, И ще ги разбия, брат.